А ние с вече сме много-много близо до голямата кулминация тази вечер. Както знаете, конкурсът си е конкурс. Възрастовите групи са си възрастови групи, категориите са си категории. Но винаги, винаги трябва да има един, който е големият победител. Кой е той? Ще разберем след много малко. Защото трябва да има някой, който и да определи този победител. Искам да поканя на сцената нашето скъпо жури. Доцент Етиен Леви, госпожа Мая Райкова, Уилям Лестър, come on stage, Наско Стоянов, заповядайте. Искам тук да поканя нашия специален гост, госпожа Димитрина Ходжева, изпълнителен директор на фондация Димитър Бербатов. Както разбрахме, Уилям се влюби в Бургас. Надяваме се, че и на вас ви е харесало много времето, което прекарахте тук. И за вас има едни специални подаръци, които да ви помагат да си спомняте за времето, прекарано с нас. Аплодисменти за нашето много уважавано жури, както и за нашия специален гост. За нас наистина бе истинско удоволствие и вярвам се убедихте, че това са наистина големи експерти, които си знаят работата. Аз, както споменах, да, има кулминация, трябва да има един победител. Кой е той? Кой е човекът, който спечели сърцата единодушно на нашето жури? Статуетката за Гран-при вече се запътва към нас. Аз бих искал да помоля госпожа Ходжева да дойде при мен. Надявам се, че тя няма да възрази, да ни окаже тази чест. Защото победителят, носителят на Гран-при в Музикален импулс 2018 е едно момиче, което е едно от децата подкрепено от фондация Димитър Бербатов, едно от децата, член на клуб Успелите деца. Нейното име е госпожа Ходжева. Радвам се да обявя името на едно момиче, което знам от много години, което претърпя много голямо развитие, и това е Ивана Муцкова от Пловдив. Аплодисменти за Ивана Муцкова, носител на Гран-при на второто издание на Музикален импулс 2018. Единодушно избрана от нашето жури. Благодарим ви, госпожа Ходжева. Ивана също така получава и една много специална награда от нашите скъпи партньори от Протехника Бургас. Ивана получава професионален микрофон. Аплодисменти за Протехника! Аплодисменти!